Често хора ме питат колко време трябва да се пият хранителните добавки, за да са ефективни да постигнат целите си. ЛР хранителните добавки са вещества, за които е установено, че нямат риск от причиняване на вреда на потребителите. Американската администрация по храните и лекарствата, Европейският орган за безопасност на храните, независими институти са регулаторни агенции, които оценяват безопасността на хранителните добавки. Важно е да се следват препоръчителните насоки за употреба, каквито компанията дава. Всички продукти на ЛР са сертифицирани от световни организации. Ако ви интересува, това може да се провери. Всеки си купува хранителна добавка според нуждите си. Аз, например, пия постоянно, всеки ден, алоe вера, вече почти цяла година. Знам от авторитетни личности, като професори и лекари от компанията, че алоe може да се приема непрекъснато. Говорим за алоe вера, гел за пиене на ЛР, защото имаме следните ползи. Гелът подпомага храносмилането, подсилва имунната система, насърчава намаляване на теглото. Когато пием гел от алоe вера, той чисти токсините, шлаките, замърсяванията от нашия организъм и така ние сваляме малко от теглото си. Намалява възпаленията в организма, подпомага здравето на кожата, намалява холестерола, нормализира кръвното налягане и ред други ползи за нашето тяло. Ако имате сериозни заболявания обаче, винаги е добре да комбинирате гел алоe вера с подходящи хранителни добавки, препоръчани от компанията и да се приемат редовно. Това е много важно. Изисква се по-дълго време да се приемат, поне 6 месеца, че дори година. Тоест, трябва да дадем време на нашия организъм да ни даде обратна връзка и да усетим тяхното действие. Съгласете се, че ако човек 40-50 години се храни нездравословно, трупа в тялото си вредни вещества и има заболявания от дълго време, няма как с една или две бутилки алоe вера или само за 1-2 седмици да премахне проблема. Така че е нужно време. Добавките действат с натрупване. Нужна е и дисциплина, защото хора, които казват аз пих алоe или нещо друго там, но никакъв ефект, това означава само едно. И то е, че не са били постоянни в приема им. Скъпи хора, на всеки етикет на добавките в магазина или аптеката има препоръчителен начин на приложение. Така е и с добавките и геловете на ЛР. Разбира се, те не са лекарства, те са създадени да подобрят нашето здраве, да укрепят организма и той да може да се справя без много медикаменти. Питайте каквото ви интересува, аз съм на разположение, пишете ми на имейла, ще се свържем и ще поговорим.